С благодарност и уважение за вашето доверие ви представяме отчет за извършената работа в Ямбол през 2025 година. Вярваме, че устойчиви резултати се постигат с постоянство, последователност и екипна работа. За нас не е достатъчно да изпълняваме проекти, а да постигаме реална и видима промяна и да търсим красотата във всичко, което правим заедно. Дом се строи с години. Град за поколения. Думите имат стойност само когато зад тях стоят действия и хора, които не спират да работят за Ямбол. Благодарим ви, че сте част от всичко това, което се случва в нашия роден град. Заедно за Ямбол. Благодарим ви, че ще останете до края. През 2025 година Община Ямбол изпълни редица ключови инфраструктурни проекти, насочени към по-добра свързаност, безопасност и комфорт в градската среда. Улица Боровец беше изцяло преасфалтирана. Поставени са и нови бордюри. Тя осигурява пряка връзка между улица Преслав и централната градска част. Улица Българка беше преасфалтирана след подмяна на водопроводната мрежа. Обходната улица в жилищен комплекс Златен Рог в участъка от блок 28 до улица Българка беше преасфалтирана след подмяна на главен водопровод и изграждане на нови тротуари. Улица Мраморно море, основна и първостепенна улица в квартала, също беше преасфалтирана след подмяна на водопровод и изграждане на нова канализация. Предстои изграждането и на нови тротуари с бетонна настилка. През годината беше изградено ново кръгово кръстовище на улиците Димитър Благоев и Жорж Папазов в близост до зъболекарска поликлиника. Проектът подобри организацията на движението и повиши безопасността в един от натоварените участъци на града. В рамките на изпълнението беше подменен водопроводът, изградени са нови тротуари и бордюри, положена е нова настилка, както и модерно улично осветление, което осигурява по-добра видимост и сигурност в тъмната част на денонощието. На булевард Крайречен и улица Крали Марко при Биков мост беше извършена цялостна реконструкция. Изградено е ново кръгово кръстовище, подменен е водопроводът и е изградена нова канализация. Обновени са тротуарите и бордюрите, както и уличното осветление. С проекта значително се подобряват организацията на движението, безопасността и общият облик на пространството. Беше извършен основен ремонт и реконструкция на свързващата улица Георги Гарабчи Войвода в участъка от улица Русе до улица Индже Войвода, която беше в много лошо състояние. В обхвата на проекта е изградено и ново кръгово кръстовище. С изпълнението на проекта се подобри организацията на движението и се улесни достъпът до близките квартали. Подменена е настилката, оформени са нови бордюри и тротуари, а зоната е обезопасена с подходяща маркировка и осветление. Кръговите кръстовища са една от най-доказаните мерки за намаляване на тежките пътно-транспортни происшествия. Около 30% спад на инцидентите е отчетен в Габрово, Ямбол и в Пловдив. Те осигуряват по-плавен трафик, по-малко задръствания, по-добри условия за пешеходци и велосипедисти и по-екологична градска среда. Ключът към успеха е в системното прилагане, а не в единичните решения. Участъкът на улица Охрид, в който десетилетия липсваше улична инфраструктура, е напълно изграден. Нова улица, тротуари, паркоместа, улично осветление и дъждовна канализация, което осигурява нормален достъп до домовете и връзка с квартала и близкия търговски център. Община Ямбол изпълни своя ангажимент за осигуряване на довеждащ път към новия болничен комплекс. Изградена беше нова улица с автобусна спирка и велоалея. Проектът осигурява по-удобен достъп до бъдещото лечебно заведение, както за автомобили, така и за пешеходци, велосипедисти и ползващите градски транспорт. Изградена беше и още една нова улица, връзка към обходен път Юг. Сега тя осигурява пряк достъп до два големи квартала – Възраждане, Васил Левски, както и до близкия търговски център.
В рамките на проекта са изградени нови тротуари, велоалея, улично осветление и дъждовна канализация. Най-компрометираният участък от улица Балатон, който се намираше в лошо техническо състояние, беше преасфалтиран с цел подобряване на достъпа и удобството за жителите на района. Улица Преслав, един от големите проекти за града, се изпълнява в участъка от улица Тимок до отклонението за околовръстен път Изток. Към момента остава полагането на последния износващ пласт асфалт. В обхвата на проекта беше извършена цялостна реконструкция на улицата. Изградени са нови тротуари, подменени са бордюрите, изградена е нова дъждовна канализация и е монтирано ново улично осветление. По улица Тимок беше подменен водопроводът. Подменени са старите бордюри и се изпълнява нова тротуарна настилка. Предстои да започнат дейностите и по последния етап от реконструкцията на улица Преслав, в участъка от улица Акация до улица Тимок. Пешеходната зона на улица Търговска. Дейностите по последния участък са в заключителна фаза. С изпълнението на този финален етап, всички пешеходни зони в центъра на града ще бъдат основно ремонтирани и обновени. Беше извършена цялостна реконструкция, изградена е нова дъждовна канализация, подменени са водопроводите, монтирано е ново улично осветление. Настилката е изпълнена с качествени материали от европейски производители, които гарантират дълготрайност и по-добър градски облик. Напредва основният ремонт и реконструкцията на централна градска част, етап 2, който обхваща улиците Стефан Стамболов, Стефан Караджа, Караколю и Богомил. По всички улици е извършена подмяна на канализацията, главния водопровод и водопроводните отклонения. Изградени са нови бордюри и тротуари, както и нова улична настилка. Остава само полагането на последния износващ пласт асфалт. В обхвата на проекта е включена и реконструкция на паркинга пред кооперативния пазар. Беше изградена клетка 2 от регионалното депо за битови отпадъци, част от дългосрочната инфраструктурна стратегия за подобряване управлението на отпадъците в града. Изградена беше нова велоалея по улица Ормана, която осигурява удобен, безопасен и по-добре организиран достъп до местността Ормана. Живописен и утвърден парк сред най-посещаваните зелени зони в града. Както обещахме, изградихме нова комбинирана алея от жилищен комплекс Доктор Дончев до квартал Георги Бенковски и улица Преслав. Тя създава пряка и удобна връзка за пешеходци и велосипедисти между квартал Аврен и централната градска част. Скоро тази алея ще бъде осветена за по-голяма безопасност в тъмните часове на денонощието. През 2025 година беше изпълнена нова велоалея от околовръстен път Юг, по дигата на облагороденото корито на река Тунджа до моста на Трите вятъра с дължина над 2600 метра. Неизграденият участък ще бъде изпълнен в обхвата на предстоящото строителство на кръгово кръстовище при Каргунския мост. Малки участъци по трасето ще бъдат асфалтирани след приключване на подмяната на водопроводната мрежа в квартал Васил Левски. За по-удобен пешеходен и велосипеден достъп беше изградена и комбинирана алея в участъка от улица Индже Войвода до кръстовището с улица Клокотница. Напредва изграждането и на продължението на същата алея от моста на околовръстен път Юг до кръстовището на улица Индже Войвода. С реализирането на тези два обекта, кварталите Аврен и Каргум ще получат дългоочакваната велосипедна и пешеходна връзка. Само през 2025 година в Ямбол бяха изградени велосипедни и комбинирани алеи с споделен достъп с обща дължина 11 км. Алеите в градския парк също бяха основно ремонтирани с цел повишаване на удобството и достъпността за посетителите и осигуряване на по-комфортно и безопасно придвижване за хора от всички възрасти. В различни квартали на града бяха изградени нови тротуари и пешеходни алеи, с което значително се подобри безопасността и удобството за пешеходците. Важен участък от улица Индже Войвода е отсечката от улица Галъц до околовръстен път Юг, където до този момент липсваше тротуар
а придвижването беше затруднено. Подобренията продължиха и по улица Пирин, тротуар, осигуряващ достъп до Централна гара Ямбол и професионална гимназия по икономика. На улица Жеко Андреев в квартал Каргон също бяха изградени нови тротуари, които осигуряват по-добри условия за ежедневно придвижване. По свързващата улица Матвей Вълев в посока квартал Стара планина бяха извършени ремонт и изграждане на нови тротуари, участък, който дълго време се нуждаеше от ремонт. На улица Янко Сакъзов също бяха извършени ремонтни дейности, а пешеходната инфраструктура вече е обновена и по-достъпна. Нови тротуари бяха изградени и на улица Оборище, улица Битоля, където се създадоха по-безопасни условия за движение. Нови тротуари и бордюри се изградиха и пред начално училище Кирил и Методи. Обновяването продължи и по улица Преслав, улица Бузлуджа, улица Цар Самуил, както и в районите на улица Одрин, улица Бяло море, и се осигури нормален пешеходен достъп в тази част на града. Пространството между улица Иван Вазов и пешеходната зона на улица Търговска също беше изцяло обновено с нова настилка. Подобрението обхванаха и жилищен комплекс Златен рог. В участъка от блок 28 до улица Мир бяха изградени 800 линейни метра нови тротуари, които улесняват придвижването и подобряват градската среда. Нови тротуари бяха изградени и в района около областната дирекция на МВР, с което се подобри достъпът и безопасността в района. Пешеходната зона пред професионална гимназия Васил Левски и спирки България бе ремонтирана, с което значително се подобри безопасността и удобството за учениците и гражданите. В пешеходното пространство пред блокове 18 и 19 на улица Димитър Благоев беше извършена реконструкция и подменена настилката. Бяха изградени и нови бетонни пешеходни пътеки в района на пешеходния мост при разделителното съоръжение на улица Арда, в квартал Диана, зад блок 14, в участъка между основно училище Любен Каравелов и детска градина Щастливо детство, където се повиши безопасността за деца, родители и персонал. Нови пътеки се изградиха и в комплекс Хале, в близост до блок 8 и зад блок 9. В гробищния парк също бяха изградени нови бетонни алеи. Монтирани бяха 4 нови спирки на най-натоварените места в Ямбол, 2 при старата автогара, 1 на спирка България и 1 на булевард Граф Игнатиев. Започна поетапно почистване на междублоковите пространства от едрогабаритни и строителни отпадъци и тяхното подравняване с цел по-лесна поддръжка. Дейностите са напълно завършени в жилищните комплекси Граф Игнатиев и Диана, приключват в комплекс Хале и продължават в останалите квартали на града. Беше облагородено предблоковото пространство на улица Александър Стамболийски номер 65, като бяха изградени нови тротуарни настилки и обособен паркинг. В жилищен комплекс Георги Бенковски, между блок 11 и блок 12, беше изграден нов и просторен паркинг. Паралелно с това бяха подменени съществуващите бордюри, положена беше нова тротуарна настилка, както и изградено ново улично осветление и видеонаблюдение с цел повишаване на сигурността в района. В жилищен комплекс Златен рог, пред блок 29, паркингът беше преасфалтиран, а прилежащите тротуари бяха изцяло ремонтирани. Монтирано беше допълнително осветление за по-добра видимост и безопасност на пешеходците. Пред блок 30, в същия жилищен комплекс, паркингът също беше обновен с нова асфалтова настилка. В жилищен комплекс Хале, между блок 3 и блок 5, беше извършен текущ ремонт на паркинга и предблоковото пространство. Пред блок 3 имаше пропадания и сериозно компрометирани участъци, които бяха отремонтирани, а около блока бяха изградени и нови тротуарни алеи. В същия жилищен комплекс пространството между блоковете 2 и 14 също бе обновено. В жилищен комплекс Граф Игнатиев пред блок 58 беше извършена цялостна реконструкция на паркинга. Улицата беше разширена за по-лесно и безопасно преминаване на автомобили, а тротуарите пред блока бяха основно ремонтирани.
Нов паркинг беше изграден на улица Димитър Благоев до Резеи. Той обслужва работещите в района и гражданите, които посещават административни и здравни обекти. Монтирани са ново осветление и видеонаблюдение. В жилищен комплекс Диана, между блокове 2 и 3, беше извършена реконструкция на двете междублокови пространства. Изградени бяха нови тротуарни настилки, нови паркоместа и обновени общи пространства за по-голямо удобство на живущите. На улица Яворов, пред блок 16, беше изграден нов паркинг, тъй като до този момент на мястото липсваше настилка. Паралелно с това бяха изградени и нови тротуари пред блока. В района на бившите пехотински казарми беше обособен и отворен за ползване буферен безплатен паркинг. Монтирано е осветление и видеонаблюдение. През годината беше извършен текущ ремонт на компрометирани участъци от уличната мрежа с паважна настилка, с цел подобряване на проходимостта и безопасността на движението. Текущ ремонт беше изпълнен на улица Матвей Вълев, която свързва булевард Димитър Благоев с жилищен комплекс Стара планина. Ремонтни дейности бяха извършени и на улиците Средна гора, Полковник Бакванов, Тунджа и Арда, където бяха отремонтирани най-компрометираните участъци. Текущ ремонт беше извършен и на улица Филип Тотио в квартал Каргон. Ремонт на паважната настилка беше направен още на улица Янко Сакъзов, както и по компрометирани участъци от улица Шипка. Текущ ремонт беше извършен и на довеждащата улица към квартал Кос. Облагородена е алеята в района на бившите разрушени поделения на Червен баир. Засадени са над 80 чинара, отглеждани повече от 8 години. Мястото вече може да се използва като линеен парк и зона за отдих от живущите в жилищен комплекс Георги Бенковски. Още едно забравено от десетилетия пространство се превърна в нова паркова зона. Алеята на брезите. Бяха засадени над 60 брези, отглеждани повече от 8 години. Теренът бе почистен от битови отпадъци, профилиран и благоустроен. Изградена е поливна система. Направено е затревяване, монтирано е видеонаблюдение и осветление. В края на алеята беше изграден алпинеум с гранитни блокове, в който е засаден японски клен, култивиран в Япония повече от 20 години. Мястото се превръща в любимо за разходка и отдих. Облагородено е и пространството в гробищния парк между траурната зала и Параклиса. В района има нова настилка, монтирана е нова чешма, поставени са нови пейки. Детската площадка в квартал Аврен, в близост до бившия магазин Югоагент, е изцяло обновена. Положена беше ударопоглъщаща цветна тартанова настилка, която осигурява по-голяма безопасност за децата. Ново и представително пространство беше изградено и на входа на градския парк – панорамна площадка над водното огледало на река Тунджа. Изградена е панорамна тераса, положена е нова настилка, монтирано е модерно осветление и е извършено допълнително облагородяване с водни лилии. В самата река беше поставена и най-малката скулптура в града. Пространството създава възможност и за провеждане на събития и изкуство на открито. 4 пешеходни моста в град Ямбол вече изглеждат по съвсем различен начин. Двата пешеходни моста в района на Ритейл парк и този свързващ булевард Крайречен с жилищните комплекси Възраждане и Васил Левски бяха изцяло ремонтирани. Монтирани бяха нови гранитни стъпала, дарени от местни дарители. Изградена е нова бетонна настилка. Поставен е нов парапет и е монтирано модерно осветление, с което значително се подобри безопасността и удобството за пешеходците. На пешеходния мост, който свързва жилищен комплекс Златен рог към квартал Каргон, също беше извършен текущ ремонт. Ремонтни дейности бяха извършени и на пешеходния мост при разделителното съоръжение, където бяха изградени нова настилка, ново осветление и система за видеонаблюдение с цел повишаване на безопасността. Във водното огледало на река Тунджа бяха монтирани 2 нови аериращи фонтана,
Осигурени са средства от дарители, които допринасят за по-добрия облик и екологичното състояние на реката. Още 2 нови тартанови спортни площадки бяха изградени в ямболски училища, като част от усилията за подобряване на условията за спорт и активен начин на живот на учениците. Едната площадка бе изградена в двора на професионалната гимназия по туризъм Алеко Константинов. Втората спортна площадка беше реализирана в двора на основно училище Петко Рачов Славейков. Във всичко, което правим и изграждаме в града, влагаме чувства и търсим красотата. Трудно, но необходимо усилие. Това придава смисъл и завършеност на Ямбол. Беше преместен паметникът на ямболския творец Минчо Огнянов от района на Чергански път на ново, по-представително място, на входа на града откъм магистралата в посока Бургас. Процесът бе сериозно предизвикателство, тъй като творбата е с височина над 10 метра и е съставена от множество елементи. Още една изпълнена кауза и спазено обещание към жителите на Ямбол. Емблематичният за града изтребител МиГ-17 отново е на старото си място, след проведено обществено допитване до гражданите. Изказваме благодарност към командира на 22-а авиобаза Безмер и към всички военнослужещи за оказаната помощ при възстановяването. Възстановеният МиГ-17 отново ще ни кара да се гордеем. На такъв самолет е летял и вторият български космонавт Александър Александров, част от историята на ямболската авиация. Скулптурата на богинята Диана, още един символ на Ямбол, също беше върната на града. Благодарим на всички, които допринесоха това, което беше загубено в продължение на близо 2 десетилетия, отново да заеме своето място. Емблематичната ямболска скулптурна композиция «Биковете», дело на скулптора Иван Колев от 1981 година, бе преместена в централната част на новоизграденото кръгово движение при Биков мост. Така творбата заема по-представително място. Още едно място в Ямбол придоби нов облик след изграждането на художествена инсталация с фонтан в кръговото кръстовище на улица Георги Гарабчи Войвода. В парк Опитно поле беше изграден изкуствен поток от камък с малък водопад. Детайл, който носи живот и уют. Понякога именно детайлите показват отношението към мястото, в което живеем и работим заедно. Засадени са 208 годишни дървета на внимателно подбрани места, съобразени с бъдещото им развитие и градската инфраструктура. Представителни пространства са облагородени с декоративни видове, отглеждани повече от 10 години. В градския парк бяха монтирани 6 нови професионални тенис маси, за които беше изградено и осветление. Те вече се използват активно, както през деня, така и вечер от деца, младежи и граждани. На панорамната площадка при националния трибагреник беше монтирана пейка от модулни елементи с подбрана конфигурация, която придава индивидуалност на пространството. Градският стадион вече разполага с изцяло нова тревна настилка. Процесът включваше премахване на старата трева, цялостно профилиране на терена, изграждане на нова поливна система и последващо затревяване. На улица 6 септември е изградена битова канализация. В този район досега никога не е съществувала такава инфраструктура. Още една реставрация на обект с историческа стойност. Историческата бузла, открита случайно по време на ремонт. Вместо да бъде засипана, беше взето решение тя да бъде съхранена и представена като част от културното наследство на града. Бузлите са използвани преди освобождението като подземни съоръжения за съхранение на хранителни продукти и лед, свидетелство за практичността и уменията на хората от онова време. Бункерът на Червен баир. Вторият по големина на военно-въздушните сили в България преди 1989 година беше напълно разрушен. Сега той е почистен и частично възстановен със средства на общински съветници от Ямбол. Целта е да бъде отворен като туристическа дестинация.
През 2025 година на територията на града бяха монтирани допълнително над 70 камери, а общият им брой вече надхвърля 450. Бетонният канал на линейния парк се почисти от наноси и битови отпадъци, изхвърляни от недобросъвестни граждани. Подобри се проводимостта и се създаде по-добра и по-естетична среда, за чието опазване е необходима отговорност от всички нас. В рамките на европейски проект беше изградена фотоволтаична централа за собствени нужди в сградата на община Ямбол. Подобрения продължиха и в сградата на ДКЦ-1, където също беше изградена фотоволтаична централа с цел намаляване на разходите за електроенергия. Изградено беше ново улично осветление по пешеходната зона на улица Георги Раковски, в участъка от Народно читалище Съгласие до регионална библиотека Георги Сава Раковски. Монтирано беше художествено осветление на сградата на Младежкия културен център Георги Братанов. Чрез специален проектор фасадата се осветява с различни тематични изображения. По алеята на Червен баир беше възстановено улично осветление и видеонаблюдение с обща дължина около 1400 метра, реализирани със средства от дарители, общински съветници, заплати на кмета и общинското предприятие. Ново осветление беше изградено в жилищен комплекс Златен рог до блок 29. По улицата зад професионалната гимназия по лека промишленост и между блок 8 и 9 в комплекс Хале. Подменено и изградено беше уличното осветление по улица Караколю. Ново осветление беше изградено и по улица Арда, до бившия клуб по авиомоделизъм. Осветление беше изградено и в детския кът на градския парк, с което се осигуриха по-добри условия за ползване на пространството и във вечерните часове. В основно училище Христо Смирненски беше извършен ремонт по енергийна ефективност, включващ топлоизолация, подмяна на дограма и изграждане на нова отоплителна и охлаждаща система. В детска градина «Щастливо детство» беше реализиран цялостен ремонт с мерки за енергийна ефективност и вътрешни обновителни дейности. В двора на начално училище «Професор Нойков» беше изграден нов физкултурен салон. До момента такъв липсваше, а сега децата имат възможност за активен спорт в учебното заведение. В професионалната гимназия по лека промишленост, екология и химични технологии се изгражда нов физкултурен салон, който ще се използва както от учениците, така и за обществени събития. Извършени бяха реконструкция и основен ремонт на учебно криво в сградата на основно училище Йордан Йовков, с обособяване на допълнителни помещения за учениците. В сферата на социалните услуги беше изграден нов дом за стари хора на улица Граф Игнатиев номер 46. След реконструкция и основен ремонт на общинската сграда бяха изпълнени мерки за енергийна ефективност, както и благоустрояване на прилежащото пространство. Втори дом за стари хора се изгражда и на улица Ресен номер 2. След реконструкцията на сградата ще бъдат реализирани мерки за енергийна ефективност. Градският стадион беше обновен по проект за енергийна ефективност и вече предлага по-добри условия за спортисти и треньори. В спортна зала Диана, знакова сграда за нашия град, се извършва основен ремонт и мерки за енергийна ефективност. Дейностите бяха съпътствани от редица предизвикателства и сложни решения, продиктувани от високите очаквания и отговорността към нашите съграждани. Ремонтът е в последна фаза, като в проекта е включена и реконструкция на откритото пространство пред сградата. В градска библиотека Георги Сава Раковски се изпълняват ремонтни дейности, включващи топлоизолация, нова отоплителна и охлаждаща система и изграждане на фотоволтаична централа. В сградата на община Ямбол също се извършва ремонт по програма за енергийна ефективност. Извършен бе авариен ремонт на хидротехническото съоръжение на река Тунджа, намеса с изключително значение за сигурността на града. Подпорната стена беше укрепена с над 30 геотехнически анкера и изградена нова бетонна конструкция, преминаваща под мостовото съоръжение. Под яза бе изпълнена масивна армирована бетонна греда и шпунтова преграда с дължина над 60 метра, набита на 8 метра дълбочина.
Реализирана бе и нова защитна система с хидроизолация, каменна фракция и 40 см бетонна настилка. По отношение на санирането на жилищни сгради в град Ямбол, строителните дейности са приключили в жилищен комплекс Хале, блок 6, както и на улица Крали Марко, блок 80. В процес на изпълнение са обектите на улица Димитър Благоев, номер 17, жилищен комплекс Хале, блок 4, жилищен комплекс Диана, номер 13, улица Димитър Благоев, номер 15, улица Кабиле, номер 38, жилищен комплекс Хале, номер 10, улица Цар Иван Александър, номер 35 и улица Георги Раковски, номер 35. През 2025 година Община Ямбол затвърди активната си роля в развитието на спортния живот в града. За четвърта поредна година в Ямбол се проведоха Националният ученически фестивал по утринна гимнастика, инициативата «Спортувай с президента» и националната проява по повод Световния ден на предизвикателството. Събитията събраха над 1000 деца в най-дългия линеен парк в България. Градът отново беше домакин на Ямбол Рън, като програмата включваше инициативи за детска атлетика и спортни занимания под формата на игра и съревнование. Лесопарк Боровец прие международно състезание по планинско колоездене в олимпийската дисциплина Cross Country Olympic, носещо точки за световната ранглиста. В Ямбол се състоя и откритото първенство по ускорен шахмат Open Ямбол 2025 с участието на над 80 състезатели от България и чужбина, включително гросмайстори и международни майстори. 55-тото издание на традиционния републикански лекоатлетически крос Диана отново събра състезатели от цялата страна. Състезание, което остава спортна емблема на Ямбол. Световният ден на ходенето беше отбелязан с масов поход, в който се включиха близо 300 граждани от различни възрастови групи. Ученическите спортни игри традиционно заеха важно място в спортния календар на общината, обхващайки 8 вида спорт. Близо 100 деца взеха участие в състезание по плуване, проведено в басейна на езиковата гимназия Васил Карагьозов. За поредна година градът беше домакин и на държавно първенство по тандемно колоездене за незрящи, с участието на над 40 състезатели. През 2025 година Ямбол утвърди активната си роля в развитието на културния и обществения живот. Годината беше наситена с разнообразни прояви, а към утвърдените събития бяха добавени и нови формати, които намериха своята публика. Ямболии умеят да работят с постоянство и отговорност. Но умеят и да празнуват, да бъдат заедно, да пазят традициите си и да ги предават напред. Международният маскараден фестивал Кукерландия отново събра хиляди участници и гости. Дефилетата, карнавалното шествие и традиционните маскарадни игри превърнаха града в притегателен център за фолклор и фестивален туризъм. Великденските празници донесоха обновена украса и едно от най-красивите празнични пространства в страната. Голямо цветно сърце – проект, чиято изработка и монтаж бяха предизвикателство, но бързо се превърна в любимо място за снимки. За втора поредна година бяха раздадени над 1000 безплатни козунаци на пенсионери и хора в нужда. Празникът на Ямбол Свети Дух включи участие на стотици деца, концерти и събития в градския парк и централната част на града. По този повод бяха открити нови изложби в художествена галерия Жорж Папазов, включително традиционната експозиция «Светлината». Новият фестивал Бириманджаро събра хиляди жители и гости в градския парк и затвърди образа на Ямбол като град, който развива съвременни фестивални формати. Денят на младежта се проведе в парк Опитно поле с игри, спортни активности и вечерна концертна програма, създавайки пространство за изява и срещи на младите хора. Фестивалът Ямбол ни събира
превърна централния площад в тридневна фестивална зона с музика, диджей и разнообразна храна. Коледните празници и ямболският коледарски буенек отново оживиха центъра, кварталите и площадите с музика и стотици коледари, които съхраниха и предадоха напред уникалната традиция на града. И тази година лятното кино на Ямбол събра хиляди почитатели на българското кино под открито небе. Подбрани бяха обичани заглавия от класиката и от съвременното родно филмово изкуство, които превърнаха летните вечери в истински празник на културата и споделените емоции. През годината Ямбол отбеляза националните празници и значими годишнини с възпоменателни церемонии и обществени инициативи. Така градът отдаде заслужена почит към историята, традициите и хората, които са изградили нашата общност. Безистен, музеят на бойната слава, галериите и сцените на Ямбол бяха живи пространства с изложби, концерти, театър и образователни събития. Културата не беше просто част от календара. Тя беше част от ежедневието. И когато светлините на сцената угаснат, когато музиката притихне и площадът се изпразни, остава нещо по-важно. Усещането, че сме заедно. И докато сме заедно, Ямбол ще продължава да живее, да създава и да вдъхновява. Градът не се измерва само в улици и сгради. Той се измерва в дух. А духът на Ямбол е жив. Заедно продължаваме.